Смачкам, ще те убия. Ще те смачкам! Ще те смачкам! И край. Добре, сега. Добре. Хора, това беше за всичко този клип. Идеално се дръж и го обрани към мене. Да. Здравейте хора, това беше от този клип. Надявам се да ви е харесало. Здрасти бе, Коста, правим филм, ще го качим в YouTube. Да. Това беше си от нас хора, крал, every time. Само да се заредите.